Ето ги и кандидатите. Щраус, лъв, гепард, конкуотър и спрингбок. Можеш ли да ги подредиш правилно според скоростта им? Не е изненада, че гепардът заема първото място. Но кой заема второто място? Давам ви 3 секунди. Готови ли сте? Абонирай се за още знания. Това е спрингбокът. Тази антилопа може да достигне впечатляващите 100 км в час. Какво ще предположите? Кое животно заема третото място? Това е Quarter Horse. Знаехте ли, че американският Quarter Horse е най-популярната порода коне в света, с над 4,6 милиона регистрирани коня? Остава само още един въпрос. Кой е на четвърто място? Лъвът или щраусът? Този отговор го оставям на вас, жирафчета.